Имах един момент, наистина такъв, когато не можех да влезна във форма от доста време, поне 2-3 месеца. Аз наистина си блъсках главата и не знаех какво ще правя. Аз по едно време изгубих мотивация и се питах дали пък просто да не се откажа, защото не виждам смисъл, като то не върви. Обаче тогава получих огромна подкрепа от моите треньори и всяка тренировка ме напътстваха и съм много благодарна и не се отказах. Има ли обаче избори, за които съжалявате? Които, ако може да върнете времето назад, си кажете, ех, сега, ако можеше да се промени това. Има ли такива? Аз лично не съжалявам за нищо в живота. Всичко, което съм преминала, просто ме е изградил от човека, който съм в момента. Така че... Аз съм на абсолютно същото мнение. Винаги ще има препятствия, но точно това е момента, в който трябва да се събереш, да си кажеш аз мога и да продължиш напред. И това ни изгражда като хора.